ще да излиза тайник. Кирилето, здравей! Отдавна не сме говорили за картешници и е време да възстановим справедливостта. Обръщайки внимание на този продукт, марка 46 от CyberGun. В кутията идва самата реплика, приклада, пълнителя, несъразмерно дълъг шомпул и най-топли пожелания от CyberGun. Всъщност, какво да разказвам? Ще оставя сама да каже за себе си. Или е много стеснителна, или ми се сърди, за дето ме хвана да правя разни неща с кар TPR и ще се наложи аз да разглаголствам за нейните достоинства. И така. Бипод, претопен от китайски чан. Релси, разположени по най-актуалните трендове на фъншуй. Приклад, по-здрав от Toyota Corolla и по-грозен от Fiat Multipla. Пълнител с приблизителна вместимост от 20 до 50 лева. Пълнителя има 3 позиции на бутона автоматично, което навива докато вече не срещне твърди много съпротивление моторчето и спира. Съответно, когато подаде топчета, отново ще започне да подава. Sound Control, който слуша кога работи гирбокса и когато има шум от гирбокса, микрофончето там има, което следи за целта, се съответно навива пружината и off трябва да има, което е по средата между двете и съответно изключено не навива. Една особеност на M249 тип пълнителе е, че имат много сериозно прахосване на пространството. Де факто само това пространство тук е ефективното пространство, където топчетата попадат, нали, в пълнителя, оттам в репликата. Това пространство тук, което е половината, ако не е повече от половината, де факто не се използва. Самото пълнене става доста лесно. Ето тук отгоре. Самия дизайн мисля, че е измислен доста добре, защото по този начин, както виждаш, са предвидени каналчета от двете страни на капачето и когато наливаш тук топчета, няма къде да отидат. Те седат в тази вдлъбнатина и като се наведе малко, си попадат където трябва. Спусък с режим само на автоматично бълкопроизводство. Ръкохватка с тайник. Ще да излиза тайник. Излиза. По-релефна от плочките на Ergeni. Достъп до пружината по-бърз от одобрение в TBI. Хей, пружина, къде си? Окей. Метална външна цев и полуложа с релса. Външната цев завършва с пламегасител, който поради неизвестна причина е завъртян на 90 градуса. Резбата, на която е монтиран, е 14-. И тук лесно може да бъде монтиран заглушител или трейсър. Регулатора на газовата камера е бутафорен, но си работи. Има се фиксирани две позиции. За съжаление, мерника и мушката не се регулират по абсолютно никакъв начин, отляте са като един цял детайл. Сред другите бутафорни неща са имитацията за взвеждане на затвора и подвижната шторка, която трябва да е да защитава самия механизъм вътре от прах. Сред добре репликираните неща се намира
отделянето на външната цев от тялото. Натиска се това и цялата външна цев заедно с металната хоп-ап камера и вътрешната цев излизат. Това е в Airsoft-а също доста добра функция, защото в случай на топче заседнало в хоп-ап камерата, то обикновено засяда някъде тук в началото, по-рядко не вътре по цевта, имаш лесен и бърз достъп точно до този възел и можеш да го инспектираш или да отпушиш дори без да си носиш прекалено дългия шомпол. Единственото, което не ми харесва в конструкцията е, че тук могат да се скрият няколко бежанци от Близкия изток, но пък от друга страна работи. Гирбокс толкова квадратен, че непроизволно почваш да му търсиш корена. А сега към важните въпроси. Мърда ли горната релса на ляво надясно, предвид, че е направена от пластмаса и е на панта и щипки? Мърда колкото мърда и таза на математичка с 30 годишен стаж при опити за твърк. Ако имаш много богато въображение или използваш халюциногени, можеш да забележиш движение. Достатъчно лека ли е? Ако имаш мускулите на пулиндъра, е лека, да. За такива като мен обаче, след цял игрови ден, ще се наложи да използвам космодиск и две кофе с мазила, за да се възстановя. 200 метра прави ли? Прави и 300 до момента, в който се събудиш. В света, където физиката не е просто дума, можеш да разчиташ на 60-70 метра, а вече след апгрейди на нещо повече, но 60-70 в зависимост от това каква пружина си монтирал в корена на квадратния гирбокс. Всичко отива в дървото. И с обикновен немков пълнител доста добре подава. 30-ките си ги повдига добре. Да покажем и каква е силата 1.61 джала средно. Накрая, в началото беше на 57. Това са, а не, всъщност начало, това са 66-ти изстрела. 1.61, по-нагоре е на 57. 1.6 джала, постоянно 1.63 беше последния изстрел. 3 двойки. С настроен хоп-ъп, стреляме на дистанция 60 метра. Свършиха топчетата. Като цяло, групата е доста прилична. Но 56-160 джала. Колко издържа батерията? Предвид това, че в комплекта батерия не идва, бих казал, че издържва максимум 1-2 дена. А може и на половината. Сред особености на тази реплика е по какъв начин се закрепят долната част с трите ложи за тялото. Реално тук е на щипка. При достатъчно силно дърпане тя се отваря, цялата пада и виждаш едно от местата, където може да бъде включена батерията. Честно казано, в момента сме включили 1451 вольтова батерия, 1450 мАч. Аз лично бих се отървал от тази фюза. Първо, че по-трудно се намират такива фюзи. Второ, че е излишно голяма. Ако се сложи фюза тип автомобилна, тя може да се побере ето тук, с което да се освободи допълнително място тук за батерия и да се сложи по-голяма от тази батерия. Също така бих сменил конектора. Кабелите са достатъчно добри, осребрени. Иначе, по принцип, оригинално стои по този начин и самия конектор е изведен вътре в тази част на ложата и може да бъде удължен и, примерно, за да отиде от горната страна, където има много-много повече място за 3000 мАч батерия, нещо, което е много по-подходящо за този клас реплики. Добра база за тюнинг ли е? Да, това е добра база за тюнинг и има достатъчно части от всякакъв тип за целта. Най-важното, струва ли си? Според мен това е
много добре балансиран продукт, който е напълно подходящ за всякакъв тип пазари и също така е подходящ както за начинаещи, така и за колеги с богат опит в Airsoft. Това беше от мен за днес. Надявам се видеото да ти е харесало. Ако го намираш за полезно, измисли нов звук. Чао и до нови срещи! Солова на лагере. Това е много добре. Там е зъбни колела. Това сме масова глава. С буфер и обладнетелен пръстен. Платен цилиндър. Няма делеер. Окей. Микросвич. Така, какво остана? Дали има уплътнителен пръстен? Няма нозова уплътнителен пръстен. Що взето това е?